ден казваме на Младен Младенов, първият голмайстор на новата ФК Светкавица Търговище. Честита победа! Благодаря ви много. Какво е усещането да си първият голмайстор на един новосформиран отбор? Усещането е много хубаво. Ние днеска се справихме добре. Всички бяхме много добри. Справихме се. Имаме още малко да се правим. Имаме на къде да дигаме. Светкавица тръгва с победа. Това ли ще е пътят на отбора? Само победи. Отбора искам да върви много напред. Без публика няма как да мачкаме.